Западните Балкани и киберсигурността са били сред основните теми на 82-то междупарламентарно заседание Европейски парламент – Конгрес на Съединените американски щати, на което домакинства за първи път София. Европейския съюз и Съединените американски щати могат заедно да се противопоставят на заплахите за мира и стабилността от трети страни, посочи председателят на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред Цветан Цветанов. Разбира се, Русия, Китай са едни от основните потенциални заплахи за мира и стабилността. Разбира се, фалшивите новини и всичко това, което ние сме свидетели ежедневно на провокативните действия от някои държави, но Европейския съюз и Съединените щати заедно могат да противопоставят на всички тези заплахи на света. Съпредседателят на трансатлантическия диалог, евродепутатът Кристиан Елер, информира, че на заседанието се обърнало сериозно внимание на киберзаплахите от Русия. Обърнахме сериозно внимание на киберсигурността и свързаната с нея сериозна заплаха от страна на Русия. Опитите и за намеса чрез социалните медии, опитите за намеса в демократичните избори, както в Европа, така и от другата страна на океана. И макар че по някои политически и икономически въпроси Европейския съюз и Съединените щати са на различни мнения, то по основните ние си оставаме братя по оръжие. И това се вижда много ясно. Марио Диас-Балар, член на Конгреса на Съединените американски щати, посочи, че са обсъждани ключови въпроси, свързани не само с Европа и Съединените американски щати, но и с Западните Балкани. Отношенията на Конгреса на Съединените щати с Европа винаги са били стабилни и силни и ще продължават да бъдат такива. Председателят на Комисията по външна политика Джема Грозданова обобщи основния извод по темата Западни Балкани след заседанието, че Европейския съюз няма как да постигне цялостен напредък дори с подкрепата на голяма Европа, без подкрепата и координацията с Съединените американски щати.